докато пристъпих прага на Елин Пелин. Така си го казваме, по едно време беше второ основно, после 19-то стана и така си 19-то. Благодарим на всички, които са преминали през годините, наши преподаватели. Ако ме разрешите да спомена няколко имена, първо моята начална класна госпожа Цветана Димитрова от първо до четвърто отделение, класа, разбира се. След това математика Тодор Георгиев, моят класен ръководител в прогимназията. След това великолепната, най-красивата учителка, която пристигна току-що завършила университета, Елена Арабаджиева. Първата ми класа в гимназията, след това, разбира се, госпожа Никова по история беше класна и госпожа Иванова по български. На благодарност и, разбира се, и обич, ние ги обичаме нашите учители. Мога това да кажа, защото без тях надали щехме да сме това, което сме сега. И първо искам да ви призная нещо, че в момента, когато пристъпих отново след толкова години, прага на училището, така нещо се обърна в мене и ме накара да си спомня, че може би това бяха, въпреки така наречените трудности в учението, че това бяха едни по-детски и по-младежки по-късно години, които оставиха силно впечатление в мен. Първо, аз не си спомням нещо да сме имали някакви конфликти между учениците. И до ден днешен така ги помня според старите снимки или когато се срещнем вече с побелели коси. И си ви спомням, че бяхме в едни такива отношения на едно приятелство, бяхме едно цяло. И това нещо беше фактически в резултат на цялостната дейност и цялостната, така, ако мога сега да кажа по-съвременна дума, политика на училището. То не ни приспособяваше, то ни накара да чувстваме достоинство за това, че овладяваме науката. Но това, което в момента така в мене възкръсва, това е, че имаше в нас обич към ученето и страхотно уважение към преподавателите. Те бяха нещо, както сегашните деца наричат другите извънземни. Те бяха хора, които със своите качества и своята търпеливост просто ни накараха всеки от нас да достигне до това място, към което се е стремял. Какво да ви кажа сега и на моите внуци, това казвам, училището, то си е хубава работа, от него се започва всичко. Това, както те възпитат вкъщи е едно, но училището ти дава една база, дава ти един старт към живота, от който не трябва човек да се отвръща. Просто това минало стана настояще и стана бъдеще за всички нас, които завършихме 19-то училище. Това е много, много хубава цифра, 19, но аз изпомням цифрата двойка, второ основно училище, когато още беше естествено жив за Радоя тук Елин Пелин. Във ъгъла под дирекцията, в двора, цялото училище беше събрано и той беше седнал на един стол. Беше доста възрастен, а не беше много здрав, защото до 2 месеца някъде след това се помина. И му изиграха нашите артисти, ученици му изиграха Чохено контосче. И той така всеки един погари по главата, целуваха му ръка даже. Беше много вълнуващо. Това е един от първите и много ярки спомени от Елин Пелин. И сега, тъй като аз все пак се занимавам с музика, мога да кажа, че наистина бях запален за музиката от госпожа Хлебарова, учителката в прогимназията по пеене, и след това Александър Николов, който имаше един хубав оркестър. Аз пеех в първи глас, после втори, после трети, му отидах и изгоних им от хора и отидах в оркестъра. Но явно, че тази искра беше запалена, разбира се. Тук тогава бяхме с ученици известно време с прочетът пианист Антон Диков, светло му памет.
Така че основното училище Елин Пелин, след това и 19-то, са завършили много прекрасни българи, които са разнасили славата и разнасят по света. И действително аз, откато започнах от 10 годишна възраст да се занимавам с снимане, с първия ми фотоапарат, тогава съм го получил, после камерите, после стаж, после следване в чужбина, работа тук и така, до педагогическата ми дейност в надвис. Първо в Витис, после в надвис. Всичко това, което ние гледаме и което си спомняме от времето, това е в документалното кино и в игралното кино. Това, че за 80 години се е запазило доброто в това училище, това говори за един дух. И този дух не трябва да се загуби. Аз съм съгласен с Венец, че нашия клас беше една прекрасна песен на моя приятел, един неразделен клас Трошанов. Наистина, ние бяхме един неразделен клас. Вие сте Коренашко, ние сме Крива река и Лагера. Да. Това бяха трите, които образуваха този регион, в който ще живели много години хора и мислят, че дай Боже още да превърнат в годините. Аз съм учила в 19-то училище до 7-ми клас включително. След това вече живота ми отиде в по-профилирани посоки. Но общо взето детството ми е много свързано с това училище, тъй като цялата ми фамилия е била в известен период от време тук. Още от баща ми, Антон Диков, е учил тук, почти до средата на гимназията, двете ми лели, след това аз, и след това и брат ми, и децата на лелите ми, общо взето много. И спомените ми са много силни, много положителни, много детски. Това, което си спомням от учителите, също е така много по-детски, но е много силно. Защото първоначалните спомени винаги остават така най-трайно в главите. Според мен може да са по-дълбоко, но излизат. Всъщност пропуснах да отбележа, че имам и една сестрата на баба ми, е била учителка тук, в едни съвсем други години. Да, тя се нарича Тамара Ковачева, Тамара Йотова, не знам как се води тук на Йотова. Тя преподава литература и руски език. Но говорим някъде за 50-те години. Така че много приятно повод, по който се появявам тук отново и желая много успех на училището, както на концерта по повод годишнината, така и въобще. Поздравявам ви с чудесното начинание и нови срещи да се виждаме по-често.